Силвия. Не само красива, но и талантлива. Представям ви нейния първи албум. Хей, момче, поспри. Ей, страхотна съм жена. Страхотна жена, повярвайте ми. Невероятни изпълнения с невероятно излъчване. Чуйте я. Ей, страхотна съм жена. Ако я видите, ще разберете за какво ви говоря. Хубавото винаги е хубаво. Силвия, страхотна жена. Един страхотен албум. Представя Pioneer Studio.